Към Project Hail Mary ли продължаваме? Към Project Hail Mary, да. Да. Добре. Това е филма, който... Значи аз никога няма забравя първият път, когато гледах със сигурност, но няма да забравя, когато гледах Азер да го гледа за първи път. Това беше жестоко. Значи ние с Азер, това най-много ни те си кликваме, цялото нещо, че двамата виждаме много подобно филмите. Като цяло, любовта към киното е много подобна и това ни е много общо. И помня, като го гледаше и аз той блясък в очите и аз само си казвам, аз съм била така сигурно и е много яко. Аз бях безумито, когато свърши филма между тази. Помня, наистина беше жестоко. Беше събота. Нали? Да, мисля, че беше събота, да. Кога беше 8 часа и нещо. Ние седяхме до супер късно в киното. Да, до 11 беше. Аз за първи път стоях толкова късно навънка, като цяло. Пък и... развалям те, ужас. Какво ще правим? Не. Старата се благодаря, защото беше много хубаво. Аз като идох, нямах никакви... Така. Продължи. Нямах си да представя дали какъв филм е. Ти ми каза, май, че е подобен на Интерстелър. Да, нищо ти казах, за да те убедя, но... Подобен на Интерстелър. Да, той реално е... Всички го наричат втория Интерстелър, но... Да, ние си говорихме за това, че... то всъщност, то как се получи да ходим на Project Hail Mary? Ние бяхме ходили предишния ден на кино клуб, нали? Да. Точно така. Ние се тръгнахме да се прибираме и минахме покрай киното и аз ти обяснявах колко много ми е харесало, как много ме е впечатлило и ти ни викаш, аз ще го гледам сега. Викам, айде, аз искам да го гледам втори път и ти само така ме гледаш, нали, според че ще го гледам втори път, защото то беше минало една седмица от как аз го гледах. И отидохме на следващия ден да го гледаме, даже и Йонка беше с нас. Йонки, нашата, тя ни ръководи всички социални медии, така че Йонка the best. И така, беше много готино. Project Hail Mary, жестоко. Просто това е... такива филми, как да не обичаш киното, като се правят такива жестоки филми. За мен е... Аз особено много обичам и тема с космос и такива... Аз обичам много sci-fi. Да. Много обичам sci-fi. И специални ефекти особено аз много обичам. Ние сме си говорили за Аватар, аз съм ти обяснявала, че там е много, много специфично. И така. Сега се опитвам да сета някакви сцени от филма, обаче нищо не ми за Project Hail Mary? Нищо не ми остава. Много се анима то, нали, сега без да спълваме много, нещо много хубаво е, че първо той е забавен, освен всичко друго, той е изключително забавен, но също има и дълбоки теми, които просто трябва да го гледаш много път, за да ги хванеш, според мен. В смисъл, много добре показват Грейс, който Райан Гослинг играе Грейс, който е нашия главен герой в филма, който е този учител по физика, който по някакъв начин попада в тези среди, защото просто разследва там едни специфики на някакви молекули. Да, както да е. Там не сме много... Някакви извънземни май беше изследвал. Не, той за водорода и въглерода нещо е там. Да. И те оттам го вземат и той почва да участва в цялото това нещо. И той всъщност разбира как да размножава тези частици, които съдържат супер много енергия. И чрез които пътува до там. Но много, много интересно започва филма. Много интересен като цяло. Много ми харесва, че нещо, което цялата реално космическа, то не е станция, ами целия като кораб, да, реално всичко, което, всичките сцени, които са снимани, реално са направили истински сет от това. Но то не е било някакво гринскли или някакви такива неща. То е имало истински сет, истински сет, да, едно наистина е било в такъв кораб, много яко. И Роки, който на мен ме скефи най-много връзката с Роки. Да, цялото приятелство. И като цяло, да, филма е много хубава история, как ти кажеш. Историята е много важна. Така, искам да приключим към един филм, който знам, че... Кой филм? Хари Потър. Хари Потър, това е моята душа, моето сърце, моето всичко. Хари Потър е... Значи аз мога да говоря много за Хари Потър, защото много ми харесва. Аз също. И много искам някъде да се isolate на се едно от света за някакви 3 дена и просто да си правя жесток маратон на Хари Потър и да си напиша всички ревюта, които искам да си напиша за Letterboxd, но нямам време за това. Нямам време. Да си направя хубав маратон. На мен ми харесва Хари Потър, защото някаква класика. Защото първият филм, примерно, историята е разказана бавно, не е някаква прибързана. Абсолютно и виждаш героите как растат.
Да. Мисля, както за някои хора приятели е много важен сериал, чисто това, че намират все едно своята група хора там. Хари Потър е същото нещо за мен. Мисля, аз като цяло винаги съм се чувствала, сякаш не съм на правилното си място, не съм около правилните хора, но Хари Потър беше първото нещо, още като гледах на 10 години, където аз просто знаех, че е моето място. В смисъл, аз го гледах и просто бях като там е, смисъл. И героите са ми като приятели. Смисъл, то е точно така, нали? Много дълбока връзка ми с Хари Потър. Смисъл, това е all time favorite. А чела ли си книгите? Чела съм, което е срам да се наричам хубав Хари Потър фен, но съм чела само първите 3, просто защото бях ги почнала, но така не ги свърших и трябва да ги довърша, но просто как така, трябва да съм съсредоточена и да няма нищо друго и да ме разсейва. И сега това лято, ако това лято имах времето, но може би няма да го имам, със сигурно ще да ги прочета, защото ще работя. Нали ти казах? Да, в DM, да, така. Точно така. Трябва да се правим рекламация. Дали е срам. Рекламация. Както и да е. Така, няма значение. И да, няма да имам време за това, но няма значение. Но Хари Потър, да, със сигурност и си е... Мисля, някакси първото нещо за времето. Той е за всички, за малки, за големи и цялото нещо с магията. И това е нещо, което според мен, често казвам, по това време не е имало толкова такива филми. В смисъл, по-измислени, но по-такъв тип магии и някакси с приятели и училища и толкова масивно. Да е. Мога със сигурност някакви филми, но не толкова. И той първо книгите са много голяма класика, те са от много време. Но... Всъщност, книгите нали са преди филмите. Да. Обаче има и книги, които излизат по време на филмите, нали? Една книга. Коя? Dead House 2 или Dead House 1? Не. Тя даже не е към Хари Потър поредицата, реално. Коя е? Тя е Cursed Child. Какво? За Проклятото дете. Проклятото дете, това е даже те го играят в Лондон на постановка. То е много яко. Мисля, то е вече за децата на Хари Потър и на всички там герои. Хермайони, Рон. Да. И нея имам. Но и нея не съм чела. Чела съм част от нея. Но така и нея довърших. Ужас. Но сега също трябва да прочета и Project Hail Mary. И чета една книга, която да не я споменавам, защото... Така, нека да не я споменаваме. Така, защото ще се изнервя и не ми харесва. Добре. Да. Хари Потър. Кой ти е най-любимия Хари Потър филм? Аз не знам, всъщност ти не си ми казвал. Най-любимия ми е... Ай сега, мъката. Трябва да се сетя, кои бяха филмите. Първия. Въвеждане в цялата история. Така. Камъка. За камъка. Да, философския камък. Точно така. Втория, стаята на тайните. С смята, с Том Ридъл вече ни... Да, там, да, добре. Окей, третия, Азкабан за Сириус. Сириус, да, той е много хубав. Да. Така. Четвъртия е The Goblet of Fire там. Мисля, това е състезанието. Там, дето се появява Волдеморт. Моята най-голяма гордост. Това е единствената гордост, може би защо да се наричам българка, където съм горда, е, че България е спомената в Хари Потър филмите. Това е просто как... аз много са кефи, като го гледах като малък. Да, много е толкова нещо. И факта, че нали, актьора е български актьор. Крум ли, как се казваш? Да, актьора, който играе Крум, той си е български актьор. Но не мисля, че се занимава реално с толкова много с актьорство. Да. И... Да. Скоро се сме към приключване, но кой е следващия? Петя, който е с моя най-любим. Кой? Той е, когато те събират, тук вече е с... как се казваш тази розовата. Чакай, че забравихме как може срамота. Но там вече, когато нали, Дъмбълдор вече почва малко да се оттегля си от поста си толкова на велик и почва вече и Волдеморт се завръща. Нали, той е Harry Potter and the Order of Phoenix. Те там реално се събират, вече си правят групата, която са правили бащата и майката на Хари. Но както е, да не го разкажам целя. След това е Half-Blood Prince, който вече започват хорокусите да се занимават малко, подсказват за цялото това нещо с хорокусите. И след това вече са Deathly Hallows, които са финалите, които са двата филма. На две части, където те бягат от така наречените убийци на Волдеморт. Кой ти е любимия? Значи имаш една сцена сега, не знам, но тук трябва да обсетиш. Добре, кажи сцената. Сцена, която те братята, на Рон, така. запалват им къщата. Дементорите. Май. Така. Да, от тази сцена спомня, че беше от любимия филм, обаче не помня кой беше. С запалването на къщата.
Да, някой беше им запалил къщата. Да. Това е Deathly Hallows, първа част. Първа част. Да, това е любимия филм. Не знам защо. Имаше и една сцена, не знам дали в същия филм, където Хари беше се клонирал. Едно. Да, същия филм е. Той си е любимия филм. Да, той ми е любимия филм. Да, той ми е любимия филм. Добре. Да, защото имаше една сцена, дето беше навънка, нали, Хари с братовчет му, сега Дъдли, кой беше. Така. И Дъдли беше му казал и са Седрик, your girlfriend, кой беше там, бойфренд. Да, това е моят любим филм. Кой? Това е The Order of Phoenix. The Order of Phoenix. Ага. Петя. Там, където... На люките. Там, където се бият в... Точно така в местенцето, където е. Да, с Волдеморт, там където е. Ама накрая се появява. Мисля. Да. Чакай малко, чакай сега. Правим обърквания към всички филми, както и да е. Няма значение. Приключваме тази тема, казахме си я. Добре, какво мислиш за Марвел? Марвел... Аз не съм толкова компетентна по темата. Харесвам със сигурност Марвел, но не съм гледала достатъчно, за да мога да кажа. Да, и предстои бъдещ подкаст за Марвел. Да, отново с Азир и с нашия Дитко, който е нашия представител. Предстои този подкаст, аз не мога да кажа много. Като цяло DC, да. Съм гледала, може би, първата фаза. Точно така, първата фаза съм гледала и съм почнала втората, но до там съм стигнала. И не мога да кажа много. Какво е под фаза? Как се казва? Ами то не е, дето се завършват с точно Endgame там. Какво беше? За DC говоря, нали? Аз бърках. MCU. Дитко, извинявай. MCU, DC са ми две едни същи неща. Аз ги бъркам постоянно. MCU и DC. Добре. Да, MCU. Да, ти беше казала. Да. За MCU говорим. Да. Тук това го казала, че... Да, това го изрязваме, защото се получил да... да прилича на DC, майко. Дитко, аз не съм толкова голям спец по Марвел. Просто DC, MCU са ми много така. Така ли, MCU съм гледала първата фаза и част от втората. И така, че не съм компетентна, както разбрахме. Добре, няма значение. Какво мислиш за Спайдърмен? Спайдърмен ги харесвам ги всичките. Но на мен, защото нали, имаме 3 Спайдърмена, най-любимия ми е The Amazing Spider-Man с Андрю Гарфилд. Да, супер. Със сигурност. Защо? Ами първо, за мен, чисто като образ на Спайдърмен и като героя ни, нали, най-добре е представен, най-добра история му правят, ярка, въпреки че убиха Гуен накрая, което никога няма да им го простя. Да. Никога. Това от комикса, ако не го бяха направили, всички спинове ще бъдат много гневни. Но да, не съм доволна по принцип, че убиха Гуен, но и като цяло химията между Андрю Гарфилд и Ема Стоун и просто велика. Ема Стоун, велика актриса също. И да. Какво мислиш за Тоби Магуайр като Спайдърмен? Той също е добър. На мен, честно казвам, тези Спайдърмени са ми не са ми толкова любими, защото малко са ми скучновати на моменти, със сигурност, но е добър. Той е The Classic. Да, когато то зависи от времето, от кога. Когато чуя Спайдърмен, наистина първо се сещам, може би наистина за него, защото ми е класическия, но да. Що, може би, защото преди няма никакви филми за Спайдърмен и те са правили грешки, обаче след това. То не е, че сега няма грешки. Но аз много ги различавам всичките Спайдърмени. Те са си просто различни, аз не мога да ги приемам. Да, не мога да кажа, че един и същи герой. Мисъл, различни арки, различни истории. Наистина им го правят една и съща база, но различно си играят с нея. И допълват някакви неща. Да, имаш разновидност някакви на Спайдърмен. Също Том Холанд много добре. Той е супер, той е велик просто. И Зендая и всичко факта, че са в един филм, също е много добре. И сега чакаме Brand New Day. Да, Спайдърмен, Brand New Day. Точно така. Нямам търпение за това. Юли май излиза. Да, мисля, че юли. Да, мисля, че е юли. Заедно с Одисеята. Да, Одисеята. Тази Одисея, поставим сега, ще я гледаме. Ще я гледаме и ако трябва, после ще направим подкаст за тази Одисея. Да. И историческите филми на Азер. Той много обича исторически филми. Но Троя, Гладиатор на Гладиатор 2, По-Мескал. Трябва да се гледат всички тези неща. Опенхаймер ще се изгледа. Ще се изгледа някой ден. Ще се изгледа. Това е един от любимите филми, между другото. Ти си казал. Кажи за него повече. Ми е любим филм, защото тази година се запалих много по историята. Изведнъж
Сказах, айде, ще да изгледам Опенхаймер, изглежда ми добър, защото аз гледах преди 2 години, обаче бях заспал на края. Разбира се. Ти ако не заспиш, как да спаш на филм, това никога няма да си го обясня. Освен ако не е най-тъпия филм, който гледаш. Но това не е тъп със сигурност. Съм бил уморен, не знам. Да. Не помня много. Така, и почна да гледам, беше много хубав. Актьорската игра, не знам, ама актьора, който го играе, само сетя за името му. И да не си седиш, няма проблеми. В смисъл. Килиан Мърфи. Ага. Килиан Мърфи до също си прилича с Опенхаймер. Не знам какво те... Не знам, лицето му е абсолютно също като Опенхаймер. Пък и Кристофър Нолан има такъв стил на режисиране. Всичките му филми са почти... имат различна история, обаче имат един същи стил. Ние си говорихме за това минали път, като бяхме заедно. Помниш, че си говорихме за режисьорите, както Джеймс Камерън си има неговия... Кажи за Джеймс Камерън. За Джеймс Камерън. Аз те прекъснах. Ти свърши ли с твоето? Не. Айде кажи, да продължи. Така, значи Кристофър Нолан обича да разказва историите нелинейно. Тоест, няма да покаже края в края, ще покаже края преди края. Да, това е много интересно. Примерно. Ще го раздели на сега, преди, сега. Малко като Интерстелър. Интерстелър също има някакви такива неща. Да. Мисъл, реално те ни показаха края преди края. С подсказката. Точно си което каза. Да, верно. Да, наистина е така. Мисъл, много... Да, и в Майкъл го имаш това. Помниш? В концерта. Да, това беше също много яко. Обаче, там в Майкъл бяха оставили края леко недовършен. Ама точно заради това. Смисъл, няма как. Аз това обяснявам се на всичките мои приятелки са огледали в момента, че няма как да сложат цялата история на Майкъл в един филм. В смисъл, просто не е възможно. Този човек има много неща, които да му се включат в вика биографията. Дори и сега има много неща, които липсват, но което е нормално. Като всички хора, които хейтят, че има много липсващи неща, това е нормално. Първо, това дори не е... То не е случайно този филм се казва Майкъл, а не Майкъл Джексън. То се говори, наистина се опитват да предадат едни хубави неща за Майкъл и да го покажат какъв е като човек, не толкова дори като артист, ами като човек и неговата арка. Да, това не съм бях замисъл, че за Джексън... Мисля, че половин час или 40 минути от филма са за детството му и реално преди за началото на кариерата му. Но да, много добре направен. Много добре. Началото беше много хубаво. Там с баща му. Да, аз много неща не знаех между другото. Аз имам някаква база за него преди това имах, но не и колкото сега. И за Джеймс Камерън бяхме, че не говорим. Да. За Джеймс Камерън, който прави Аватар. Другите ми най-любими филми. Аватар. Велики филми. Специално за диско го казвам това, да знае, че трябва да се изгледат някой ден, може би. И Азер. Така. Азер също трябва да ги изгледа и ми обещава, че ще го гледаме заедно. Да, точно така. Да. И Аватар. Джеймс Камерън, просто за мен този човек твърде късно се е родил, защото той има толкова много идеи, но няма време с които да ги направи тези идеи. Има много голямо въображение, има много... Просто мозъка му и представите му стигат до едни висоти, които са невъзможни за мен. В смисъл, просто може да си създаде цял различен свят и да. Както Аватар. Аватар си е буквално друг свят. Пандора. Пандора е планетата, където ти отиват. Пандора. Като филма, да. Да, точно така. И Джеймс Камерън, Аватара, много харесвам специалните ефекти. За мен това е изключително красиво. Мен това много ме докосва. Аз много обичам специални ефекти. И факта, че първият филм е 2009-та и има такива ефекти. Да, трябва да покажеш. Ще го гледа скоро. Не знам как ще се организираме с теб да го гледаме, но ще го гледаме. Добре. Задължително. Ще го гледам. И да, много... Мисля, Джеймс Камерън, за мен той е режисьор, просто защото според мен той има наистина едно докосване към режисьорството, това как режисира. Нещо, което е специфично него и го отличава. Не е нещо, което мога да изтъкна, да го кажа точно това. Но просто имам чувство, че когато гледаш негов филм, знаеш, че е негов филм. Дори Титаник. В смисъл, когато за първи път гледах Титаник, нали, аз нямах си представа за Джеймс Камерън и за Аватар и за всякакви такива неща. Но сега, ако гледам Титаник, аз ще знам, че е на Джеймс Камерън. Дори без да съм проверила преди това. Просто има нещо специфично в начина, по който режисира. И за мен това са наистина най-добрите режисьори. Режисьори, които вкарват имат просто по-различен поглед на света и то се вижда чрез филмите им. За мен това е става един режисьор, когато той просто
има различен поглед. Точно затова и според мен не е нещо, което можеш реално да научиш. Да, ти можеш да се подобриш адски много и да станеш много добър, но ако имаш специален поглед над света и над сценария, който ти дават, защото сценария е един нов свят, една нова история и ако режисьор има правилния поглед, през който да го види и да го прогледне все едно и го представи по този начин, този филм според мен става винаги добър. Защото, и пак зависи какви хора го оценяват. Защото хората са много критични, повечето хора не разбират от кино, наистина. Което е нормално. Сега всеки го прави различно. Някои хора го правят за чисто дали им е приятно, дали им е интересно, други го правят с много по-дълбока мисъл. Но, както казах, може да гледаш най-тъпия филм и да видиш нещо добро в него. Мисъл, винаги има нещо, което може да си вземеш. И така. То, всъщност, Титаник е много, според мен, такъв филм, който бяхме споменали преди за филми, които всички са гледали. Mm-hmm. Според мен, то такъв е, Титаник, според мен, такъв е филма. Да. Mm-hmm. Има хора със сигурност, които не са го гледали. Както и аз не сме гледали много други класики. Да. Но... Както не си гледала Pulp Fiction. Да, и аз ти обясних защо. За мен всеки филм в живота на всеки човек, особено на човек, който вижда много смисъл в филмите, има си правилно време да го изгледаш. Аз, например, има много филми, които просто в момента и да ги пусна, няма да го усетя и ще го спра. Защото не е правилното. И смисъл, например, La La Land не съм го гледала. Осъдете ме. Но пробвала съм да го гледам, може би над 5 пъти съм го включвала и всеки път го изключвам. Нещо просто ме спира да го гледам. Нещо казва не. Според мен има някаква дълбока мисъл, която ще я разбера, но може би след едно известно време. Може би ми трябва повече опит, не знам, няма да представя, но да. Според мен всеки филм си чака времето. Когато разбираш филми и когато гледаш филми, много по-задълбочено. Защото има хора, където филми не могат да оценят. Да. Добре, последно да те питам. Слушам. Давай набързо. Какво прави един филм хубав? И дали е режисьорство и история, или самите ефекти? Или по начина, по който те докосва? Ние с тебе мисля, че си го говорихме това. Мисля, предния път, че го споменахме. Да. За мен един филм може да бъде интересен, и може да е добър филм и може да като цяло да се нарече филм, ако имаш оператор и режисьор. И знам, че хората ще ме оплюят, че без история няма да стане, но не, филм може да направиш и без история, и без сценарий. Можеш просто чрез картинки, заснети картинки, да направиш филм. И, тук е режисьора, който ще види погледа, ще види тази сцена, ще види дълбочината в нея, а оператора ще го заснеме и ще го направи реално. И това може да стане филм. Може да направиш точно колаж от 5 снимки и да стане филм. Просто трябва да имаш идеята и да имаш виждането. И режисьора, според мен, има виждането. Но един филм да стане наистина много добър, вече говорим да стане наистина добър, както ти кажеш, историята е много важна. За добър филм. Говорим не просто филм, ами много добър филм, който и да се разрасне. Историята е много важна и как тя ще се разкаже. Защото ако историята... Може да имаш най-добрата история, като 1 грам живот, български филм. Много добра история, много добра идея. Обаче начинът, по който е разказано, не е правилен. Актьорската игра не е добра, за мен режисьорството не е добро. За операторството не мога да кажа, защото не съм го гледала, честно казвам това. Но добра история, добра идея, обаче като нямаш как да го разкажеш и не го разкажеш правилно, няма как да ти стане филма добър. Трябва да имаш добра история и да го разкажеш правилно, така че до повече хора да достигне и да го усетят. Така. За теб? И добре, какво за мен? Какво прави един добър филм? Добре. Аз знам, но кажи. Най-вероятно, не е операторството. Но сме си говорили, че е много важно. Без него филм няма. Да, много е важно. Обаче, за мен филма е добър, когато... Той филма не е добър по всяко време. Може да е добър, когато си в едно настроение и когато си в друго настроение. Ако съм весел и си пусна Интерстелър, няма да ми е много добре. Трябва да си, да, точно така. Защото ще се натъжа. Абсолютно. И да, смисъл... Но като цяло, в филмите и в филмата индустрия, всяка една роля е изключително важна. Дори до най-малкия, не знам, човека, който удря клапата или казва екшън или прави, което и най-малкото нещо, дори един статист е важен за филма. Всяка частичка е той като пъзел. Без значи аз със сигурност винаги ще липсва нещо и няма да ти е 5 звезди филм. Да, много е важно също и, че когато се прави филм,
филма, нали, процеса сплотява много хората, защото ние като бяхме Абсолютно. на киноклас, първоначално бяхме някакви много дървени. Така. Нормално, абсолютно. Да. И изведнъж просто се отпуснахме. Да. И да, това играе много голяма роля. Така. Също. Така. Но това е пак защото сме се събрали такива хора. Да. Просто готини. И това е само в киноклуб Пънч. Точно така. Точно така. Да. И с това И нашия с това. подкаст и нашето япване много тежко за филми Да. приключва За сега. за сега. Да, за сега. Се върнем отново с Одисеята. Да, с Одисеята, с Brand New Day, с Doomsday, с Джун, нали, не знам как ще ги гледаме. И още видео, много. Обаче... И Аватар за Да, Азия. и Аватар, и Аватар. Да. И Sinners, и Sinners. И Синърс. Много и неща. The Conjuring. Но, не. Добре. Айде, приключваме. Добре. Чао от мен. Чао и от мен. Довиждане.